И ще почне при тебе да идва. Да, и какво? Тогава и ти ще оставиш на произвола на водата. Тръгнеш с нея. Да пушика. Обаче се разберем, че ще мине половин година. Половин година. Половин най-много една година. Мръзвате в периода между половин година и една година ще се мръзвали. Пак ще да се разделите, защото половина чакай малко да си кажи през първата половина ще сте заедно. Да, и просто се радвате на вашата връзка. Това стига, наистина. Да, ще има. Да, и какво? И тогава. Тогава ще има нещо друго, не? Пак стига, и какво? Само едно ще кажа. Тя ще тръгне с един друг. Друга! Тя няма да знае. Ти няма да знаеш за нейния. Ти мога да знаеш, ама тя няма да знае за своя. Стига! Тя за твоята няма да знае. Типа, не става. Да, слушай. Обаче ще го подозира. Тя ще почне да конфронтира с тебе. И какво? И тогава най-накрая... Сашо, Край има! Да, има постепенен край. Няма да е конкретен, да скъсате така изведнъж. Постепенният край ще захладява. Може да се хладява така. Накрая ще забравите, ще знаете само приятелятка, здрасте, чао, здрасте, чао. Ама важно е, че през първата половин година ще сте заедно. Не на бъдеще. Ето за това... Дай, какво? Да, кажи. Ето за това женитбата не е важна. За какво хората са женат? да правят секс без пари. Тогава си стълпят през първата половин година, те гледат само момента. Не с първите няколко седмици или месеци. Сашо. Викате сега, Сашо. напиете сега, ще кажа, се напи, май се и след това женим са малко по-поднява, мъжът тръгва по други да изневерява, жената и тя да реши какво прави. Слушай малко. Сега какъв смисъл има от женене? Васко е. Кажи ми ти. Васко. Единствена емоция, да се прави. Значи, с една, другата половин година с друга, третата половин с Същата. и същата, защото вече... Мъкни. След това с някаква от аборигена. След това с една друга. Леко, ако кажете, Кажи, виж, ето от графата. мъкни му. Едната графа е, а другата графа женитбата. Ма не женитбата, ако изключим женитбата, Си скачи човека. Красъл, жениш половин година преди умреш. Искам да мъкни. верно, да. Аз не половин година преди да умра. Значи вече ще си умрал преди след половин година. Така жениш се да виж къв моркет на Васко, кажи му да мъкни. умра за дивет и си умрал. Значи, Слушай. секса с любовта. Мани ги твоите теории. Мъкни. Взети от интернет. Секса с любовта няма нищо общо. Това го знам. Това ще да кажа. Добре, ти малко покажи. Толкова време го бута. Ти мога да ходиш на общество, да го правят това и ти да гледаш от другите как го правят това, да не е естествено, как да го кажа. Много комфортен, да не е комфортен за теб. Много комфортно, ама да не е комфортно. Да, да скараш комфортно живот, като Да, и какво? трябва да правиш всичко, където си искаш. Да се жениш, защото като жениш половин ще омръзни. А научно доказано, че 5 години... А що ще ми омръзни половин? Научно доказано. И Ники ми го каза. И Ники. Вики ти го каза. След 5 години научно доказано, че всички ще Значи ние с те трябва да се половин година омръзни. кажа с една
Другата половин година, След срещата. а четвърта половин година се почиваше, така се казваше ергенски живот. Като мини половин година на ергенски живот, ще ти пригреят хормоните, ще си и след това караш с някаква друга, и след това с друга, ама трябва тогава да си някакво по-такъв, да си флиртаджия. Водкаджия. Водкаджия, Дай, какво? и тогава... Бъди пират. Какво е това? Има отдапва, трябва да има край. Няма край. С една и съща. Не мога да разбереш. А не Това е моята може? Не го е. Звучна мисъл. Назад във времето. Да. Не може. Защото научно доказва, че не мога да връщаме назад във времето. Илияна. Илияна. Ще не ги помня сега. Айде. Не, Аз ще пия кола. аз ще пия... Не знам.